Започваме с най-добрите клипове за месец януари. За четвъртото място се пребори Мира Добрева и нейната носталгия по миналото с фолклорна група Вакали. Пренасяте миналото в днешни дни по толкова умел начин, че на човек наистина му се иска да може да е част от вас. Може ли да има жена тапанарка? Може. Аз лично много такива съм виждал. Лично аз съм ги виждал. Може ли да има жена тапанарка? Тапанарка ли се казва, ако мъжът е тапанар? Не е задължително. Може само мъжът да си е тапанар, а жената да не. От третото място ще си припомним как се отразяват на ути планинарските песни. Ути се развихри! Бъркаш, Румене, още не. Мали! Това прасе така не го е била и майка му! Геро, може ли да кажем вече, че Ути се развихри? Вече можем, Румене. Вече можем. Второто място си изтудуваха тези дечица при прякото включване на TV7 от Банско. Здравей, Ники! Откриваме малките Банска младост. Това е фолклорна група Банска младост пред читалището Никола Вапцаров. Ей, Зоек, като гледам тази банска младост, е почти по банск. За сметка на това пък възрастните са се увили до гуша в кожи. С мен, освен това, кмета на Банско, Георги Икономов, както и отец Георги Касапинов, който е ръководител на фолклорната група. Дано се сетят да дадат на децата нещо топло за обличане. Дано. Моля се, как? Естествено, че ще се погрижат за тях. И, както виждате, времето тук е студено, децата трепери, затова веднага им давам на тях възможността да попеят и да се загреят. От това по-добро средство за сгряване, здраве му кажи. Ред думи, ред сополи, карай бе! Важното е прякото включване да върви. А дечицата бели мечки ги яли. И първенец за месец януари е родопският изкормвач на политици Бай Вълко. С пъргавина на младеж Бай Вълко ни представи 8-те си кози и бикът, който кръстил на премиерът Борисов. Мария Капон ти избяга. Зоек, ей, на това му се казва расови политици. Мария Капон ти избяга. Браво, Бай Вълко! Ти си първият човек, който успя да издои политиците. Така е, имаш политик, пиеш мляко. А ние си мислехме, че само народа пасе трева. Аз тя след един месец Бойко присуших такова, ще сложа буркани. Бай Вълко, само не слагай в маринатата червен пипер, че бързо ще се вкисне. Ама нямаш животно кръстено на Доган. Нямах, ама го заклах така, с тъпо с нос го заклах. Този Бай Вълко все повече ми харесва. Хем дуи политиците, хем ги взима за мезе. Костов заклах и Доган заклах и много ги клах. На Бай Вълко аз вече ще му викам Бай Колю, защото Коли наред. Костов заклах и Доган заклах и много ги клах. Сега вече се убедих, че политиците могат да нахранят народа. Ето го и месец Февруари. Четвъртото място е за този патриот от БНТ такси. 3 години бях с туара. Така? Излизам, няма ток. И отивам да питам там, викам, ще извинявате колко ми е тока. До сега 3 години ми ка 1000 лева. Плати ли? Да, 1000. Да, 1000. Откъде ги взе? От чужбина ги бе, отива по чужбини. Отидох там да крада, да плащам тока, имам 3 деца. Ей, това е истински патриот. Краде само в чужбина и не посяга на нашето. трето място е за сакралния въпрос. Що е то референдум и има ли почва той у нас? Какво е референдум, знаете ли? Референдума в общи линии искам да ти кажем, референдума по принцип горе-долу не ми е толкова светло да ти кажем референдума. Вие ще гласували, господина? Ще гласувам. Ма знаете ли за какво ще гласувате? И я не знам на кого ще гласувам. Ще видим. Защо сте дошли? Не, за какво ще гласуваш? За цената на тока.
Зад беше пето. Зад беше пето. Глада е по-силен от тока. Всеки ден гладуваме и умираме постепенно. Прав е човекът. Гладът те мъчи продължително, докато токът те довършва за секунда. С сребърното се закичи Витомир Серейбанов от сутрешния блок на ТВ7. София. Така. Квартал Левски Г. Г като Габрово. Така. Блок 100, улица Поп Грую. Пише се УЮ. Това да не би да е някакъв прякор на попа. Възможно е, Рубене. Може като млад много да е развявал кандилото. Блок 100, улица Поп Грую. Пише се УЮ. Грую. Запомни ли улицата? Запомних я, Геро. Името е изписано на страните из цяла България. И златото съвсем заслужено отиде при един друг поп. И той е... Неговото име е... Той се казва... Рачко, давай по-бързо, че новата година мина, бе, ей! Неговото име е... Митрополит Йосиф! Имаме патриарх. Той е. Неговото име е. Неофит. Румене, негово високо преосвещенство, някаква поп-звезда ли представи току-що или обяви новият български патриарх? Неговото име е. Неофит. Нормално е митрополит Йосиф да има афинитет към този шоу начин на представяне. Все пак е митрополит на САЩ, Канада и Австралия. Прав си. Това представяне удивително ми напомня за едно друго. Ето виж. He is the Rocket Man. He is the Lion King. Elton John! Видя ли, Румене, видя ли как се прави? Гледай и се учи, приятелю. Както се е научил митрополит Йосиф. Неофит. Баба Марта класира виетнамецът Шон Ву и неговите кулинарни предпочитания. И с какво се занимаваш? Строителство. И едно време работя като готвач. Готвач. Сега точно ми идва въпрос. Кажи ми сега за готвенето на куче как става. За нас, вьетнамците, ние гледаме кучета като вие. Българите гледа Сузук и Луканка в магазина. Ау, Адаш! Има ли червена точка за домашни любимци? Има. Слагате веднага. За нас, вьетнамците, ние гледаме кучета като вие. Българите гледа Сузук и Луканка в магазина. И за нас това е доста специално храна. Деликатес. Да, вие казвате, че кучета са приятели, обаче ние за нас не. Те са мезета. При такава перспектива, виетнамските кучета си мечтаят за кучешки живот. А българските кучета си мечтаят да не ги срещне виетнамец. На третото място останаха швейцарските акробати от Евровизия. Румене, това не е ли Пейо от Имаш поща? Не е, Геро. Къде си виждал Пейо без велосипед? А може би това е швейцарският кавър на родната полиция ни пази на Веско Маринов. Не знам какво е, но китаристът им накрая много яко заби. Вече сме на второто място, където с песен на уста ни посреща Пацо от Гълъбово. Той се опита да изпълни хита на годината Гангам Стайл. Sexy lady, Oppa Gangnam Style. Hey, sexy lady, Oppa Gangnam Style. Tiki wante cho waka raka matsa se, wanchi kana la waka raka na pargo, waka raka go, one dambo. Hey, sexy lady. Златото категорично присъждаме на Рахан от Столипиново и неговата борба с електромерите. Отивам да работя... там, нали, ни плащат социални. 42 лева на мене ми плащат, 42 лева на жената плащат.
и искат отгоре на това да плащаме ток. Рахан напълно сериозно смята, че уличните електромери са настроени да отброяват крачките на пешеходците. И по този начин кинетичната енергия от ходенето по тротоара влиза като консумиран ток в сметките на улица Възход. Накъде, ако не нагоре, да вървят сметките на улица Възход? Напред, назад, напред, назад. Защото вървим и отчита. Вървим и отчита. Ето, виж. Виж сега как свети, виж го. Видя ли? Ето, виж сега. Видя ли? Нищо не видях, ама карай. То, ако кинетичната енергия се виждаше, Румене, отдавна да е кът в Столипиново. Абе, чаве, де скачай толкова, сума ти сметка на въртя! На трето място се класира Зита Гормей от партията на европейските социалисти, която даде едно рамо на предизборната кампания на БСП. Добър ден, България! Добър ден, София! And of course, because you have a fantastic women organization with Katya, Denica, Marussia and all the other sister Iliana from all around Bulgaria. Геро, според мен госпожа Гормей е взимала уроци по английски от Стоичков. Two parts. I'm talking before the game, 50-50. You should put a special attention on women. Please make sure 52% of the Bulgarian women will make... Един незабравим дует, кошмар за симултантните преводачи. School says, conclusion the today, tomorrow start the next game, so I have very good possibility for the win this game. Явно социалистите много държат да минат за модерна лява партия, щом си служат с езика на модерния ляв. And of course the reason why I am here and why I am in black, because there are bad days in Bulgaria with that. Във второто място се отърка един вече бивш заместник-председател на Народното събрание. В политиката дубите често прикриват това, което е на заден план. Гледай внимателно. Искаме управление, което няма да говори от първо лице единствено от си. Аха, сега видях. Някой от ДПС го е засърбяло, ама що за възпитание? Да се чешеш пред цяла България, извинявай много, ама... Но кой по-точно е притежателят на черния балтон? Ох, добре, че съм на ти с технологиите, Кръстев. Разполагам с друг кадър от интернет, където се вижда идеално кой е господина с черното парадисю. Не е изключено разширяването на фотографията на парламентарна... Човека с балтона. Той е! Неговото име е... Христо Бисеров! Не е изключено... Не само, че не е изключено, ами вече е пределно ясно, че е той. Стара истина е, че в политиката лявата ръка не трябва да знае какво прави дясната. Номера е да не те хванат. И победител за месец април е Димитър Цонев и таинственият глас в слушалката му. Вървим към някои други дела, които в момента са актуални и за обществеността, и за прокуратурата. Примерно аз бих попитал как върви разследването по повдигнатите 3 обвинения срещу Мирослав Найденов, бившия министър. Върви разследването. Когато приключим, ще оповестим нашия обвинителен акт. Към момента все още се разпитват свидетели. Прави се анализ на доказателствата. Лошо, господин Цонев, лошо! Не спазвате личните оговорки. Сега заради вас и командващия глас ще трябва да дава обяснение пред неговите командири защо в ефира се задават въпроси, за които лично е помолено да не се пита. И то точно преди изборите, значи.